Ма къде ли е отишла, ни се чуи, ни се веска? Ще почакаме, Пешко. Според както сочи науката, друг изход нема. На, хъпни. Лукът е много полезен. Ама пълен е с вещества. Да не му се надеваш колко е пълен с вещества. Хъпни си. Хъпнич. Так му, като доди Бена, ще ни завари жални. Полезен е, викаш, а? Много. Ядат. Харалампе! Какво правите, бе? Харалампе, ние се не сърдим. Дойдохме да се сдобрим. Дадоха ни хората някой друга чушка. Вие какво правите, бе, Харалампе? Какво ядете? Подсилени с вещества. Ага. Чакаме тук с Пешко и са подсилени. Влезнете, що? Седите. Какво? Невеста Бена. Невястата вкъщи ли е? Няма. Дай. Харалампе, ма защо трябва да се цепим от дружината? Ние сме една дружина, не може така. Не може да си кажем някой прека дума, ма дума дупка ни прави сега. Ето нашия дял да делим. Това какво е? Крумен, вземете се от крумена, бе. Дай на Възко. Дай му на Възко. Пъпни, дай на Възко. На Възко, ясно. Ето много и полезен. Пълен е с вещества. Люти ли? Не. Па никой няма в това село, бе. Да не се е изселило това село. Не. Ако се е изселило, голям сняг ще падне. Голям сняг ще падне. Си умреш от смях. Имаше село и издъж няма село. Може да сме ги оплашили съселените и да са избегали, да са забегнали. Може, ама не ми се верва да са се изселили, защото инвентара сиди. Пък според както сочи науката. Може да се изсели пък. Както подлютил сега този лук. Ако ми падне, не една, ми 3 науки изяжда. Слушай го пък той, що приказва, бе. Наука са ни еде, бре, будало. Какво? Ей, този камък там, може ли го изеде? Де го? Ей го е. Може ли го изеде? Не може. Същото и с науката. Ти се еш, ако си нямаш работа. А тя само се подхилва и си вика, това няма да го бъде. Защото за да се изеде нещо, то трябва да се захапи за някой край. Пък науката край няма. Ти се еш, че си нямаш работа. Изправи се пред нея и докато я въртиш тут сам на така, тут така на отнака, за да й намериш края, тук виж, то са стъмни. И са съмни. И пак са стъмни, и пак са съмни, защото според науката нема. А мене и без да ям науки, ми е черното тъмно пред очите. Смей се, Арлампи, смей се! Не съм аз, бе, пандусейски коти. Пак ли ма клеветиш ти мене? Пак ли ма клеветиш? Знам си този смях, познат. Пешко. Пешко. Не съм аз, бре! Че са ти котя. Те мен мини с глас да ревна. Не си ли? Чухте ли, бе? Става нещо. Леле, поличбата. Що? Коя същия глас? Какво? Удеви ни се появи една поличба. Трябва да се е изместила тук. Бре, чуди си я. Бри, чуди си. Гледайте, плашилото. Той е поличбата, го наяви се. Защо са кикотиш толкова кози време, бре? Гледам ви уж селени като селени, Не сме селени.
Проговори то, бе. Не сме сте ли? Не сме. Верно, измършавяли сте като и маняри. Не сме и маняри вече. Верно, поиграхме си някое друго време, ама си рекол ми стига. Защото на юнаци като нас не им отива да маят мотики из ридови по потайна доба. Що рече? Ама вие ли сте юнаците? Ние сме. Значи, на вас ви е писано да станете най-умните и най-почитаните хора из цялата местност. Що рече тая? Тръгнал съм да търся някакви 4 юнаци и да им кажа, че момента настъпи. До сега го немаше, ама сега го вече имаше. Ние сме. Я, кажи го какъв е момента, я да го видим. Аде, речи, защо мълчиш? Унеме. Не съм онемело, ами ви гледам па ви се чуда на акъла. И си викам колко се по-големее човек, толкова му е по-късна къла. Ама ней се. Та, щом се вие юнаците да ви река, излезе ви най-после късмета. На вас ви е писано, ако го случите момента, да станете най-умните и най-почитаните хора из цялата местност. И само блажно ще ядете. Лелей, предпоставо. Трай, бъсе. Арно, поличбе, ние нямаме против. Нали така, дружина? Няма. Сега кажи като как ще стане тая чудесия? Това не ми е разрешено. Поличбата само подсеща. Дава знак. И шмар дава. Точно така, Пандо. И шмар дава. Да ма знай. Знам много лота знам аз тебе. Знам колко пари струва, бе. Да дава и шмар. Толкова. От мене толкова. А по-нататъка кой иска да разбере какво, що, как и прочие, да не губи време, а моментално да легне по очи. Те това е. Сега значи ще лежите така и никакво мърдание. Ще чекате, значи, да мине едно лице. Лице женско, убаво, красиво, работно и всичко си му е на местото. Ама дипче му е мека душата, от това си пати, от това. Ама не се. Та значи, той е дадено да ви помогне, това лице. Хубаво да го запомните. Разбрахте ли? Но него да се кръстите. Това е. Запомнихте ли, Арно, какво ви рекох? Запомнихме. Така. Айде аз да изчезвам. Изчезнах. Що мърдаш, бе? Що мърдаш? Попаднал съм се на някаква буца. Каква буца, бе? Кратунката ще го изкорми. Нема да мърдаш. Няма мърдане. Тук ще лежим. Сега до кога ще лежим? Ще чакаме. Ние друго не правим, сега чакаме да се наедеме, чакаме на какво да направим. Как съм дошъл, дружинката, друго не правим. Той като му дава много зор да го пустим да си иди. Да го пуснем, до сега чеках, сега като дойде момента да го пуснем. Да имаш много здраве, ще лежи ясно. Топа не знаеш, що иска вече, бе. Той иска да се... Юнаци, вие ли сте, бре? Мома Петрана. Само това липсваше сега. Па що сте попадали тук от тъвното? Що правите тук толкова? Правим, що правим, айде друм да те няма сечи. Гледай как плаш. Също като юнак плаш. Я по толкова. Пешко, и ти ли си тук, бре? Разбрах, нема нужда, да, ясно ми. Па що правите тук, да, починете, де. Некой нов юнаклък ли кроите, що ли? Па вие се изпотрепахте юнаклъци, я правите ца... Смейте се, бе! Смейте се, бе! Всички са смейти, бе! Ама рано са смейти! Ще ме питам, като дойде ламята, тук ще видим какво ще правим. Що? Като дойде ламята, река... Репетя дойде? Кой? Кога? Па ламят? Кога това, бе? Па сега, преди мал. Бабини девитини. Кога? Вам лъжаме истина една. Дойде? Дойде? Да. Как? Па дойде? Какво хубаво, дойде ти казвам, да?
Как сега, бе? Кога, бе? Къде, бе? Па къде е? Преди малко дойде и знаеш какво беше страшно? Да. И вика, изведнъж, значи, аз такова бех останала да прикопам царевицата. Царевичако да копам и бехме останали. Добре, аз нали съм си работна, момата срана, работна съм много. И по едно време гледам, останала съм самичка и се мръкнала. И викам, аз ще е тъмно, чека да вземем да се върнем. И на връщане, значи, по пътя, изведнъж нещо така като изфуча. И като се стрелна, и току пред мене застана. Що застана? И пълъм аз. Нещо беше страшна. Ай, вика, с мен, вика. Ламички, викам, не дай ме, викам, забира, ламички, моля ти се, защото на Пешко ще му стане много мъчно. Ние с Пешко сме си дума понеже дали. Кажи да е Пешко. И така си е верно, за дума бехме си дали дума, Петранке е верно. Бехме се така наговорили да се вземе, ама тогава аз си бех най-редовен дурен. Пъс тогава, значи, се случиха някои случки на юнак станах. Те тия тук сега не мога да се оставя дружината, тия хора тук душа за мен дават. В огъня влиза, така ли майсторе? Убивам челяка за теб. Се ми беше забрала. Беше забрала, добре, че по едно време се сети да ме пита юнак ли съм. Викам, не съм, викам, ламички. Не съм, аз съм си, викам, мама Петрана. Тогава викам, марш, вика от тука, що не си, вика, юнак. Аз, вика, юнаци търса, викам, Къде? Ямги. Що сте юнаците? Па ямги, вика, ямги. Мене, вика, така са ме, вика, на времето орисали орисници. Рекли, ти ще си, рекли, много стрелна. И ще си много непомедима. И ще си много люта и опасна. Ама ще се намерят едни 4 юнаци, дето ще се сетат, че ти си подучила селото да им не дава манджа. И ще се сетат и друго. Санким, ако те уладе и ти скроят кожата и си направят от твоята кожа по един кълпак, и понеже ти си най-умният звер на света, Санким, от този кълпак те изведнъж ще поумеят и изведнъж им стане ясно всичко за вселената и за природата и за света въобще. Така е, орисали, де? И от тогава, значи, дещо види юнак, се го яде, на 2, на 3, без да пита, и юнака вътре го не ама то се не знае. Как се не знае? Де да къде? Как да? Значи тя е подучила селото да ни държи гладни. Нека доде, бе, що ми толкова курнас? Ще дойде? Ще дойде, само да си почине, много път е била. Ще дойде, вика, да си ги изява, вика, в други ден. Да, понеже, вика, те непременно ще се сетат да подучат селото, да ми не дава манджа, и след това ще се подучат и непременно повика да ми скроят кожата и си направят един колпак. И понеже аз съм най-умният звер и имам най-умната кожа, и ако си направят от моята кожа по един кълпак, Верно, бе! Верно, бе, и ние се чудим, защо още не ни е потръгнало в живота. Чудим се и сама, а тя била толкова лесна работа. Какво, бе? С тия овчи, вълчи и разни други прости кълпаци, за къде си, бе, дружина? Сега, според както сочи науката, от всеко тело изфърчат вещества и се удрят от друго тело. Сега, главата тело ли е? Тело е. Кълпака тело ли е? Тело е. Значи, от кълпака изфърчат вещества. Удрят се в главата и тя мисли. Сега, според както я правя аз сметката, от прост кълпак ще изфърчат прости вещества. И главата ще мисли просто. А от ламешкия кълпак ще изфърчат много хитри вещества. И главата ще мисли много хитро. Защото, според както сочи науката... Алелай! Дай талага тук! Както ми се разигра сърцето, отрепваме от движение. Трае, чакай, гледайте ли са припърени. Много знаеш ти как са трепила ми. Ма как па обикновенно, как Леко ще говори, бе. Бе, младо бе, не знае още, бе. И първо ламита ни трябва да се трепи, а да се остави жива, защото може да й продупчим кожата. Варно ли, ама как се ловила ме, аде? Аз вече намислих как. Как бе, Харалампе? Не казвам. Сега ще си покажи кой е най-майстора юнак. Който намисли най-хитрия начин да улови ламята, той ще бъде майстора. Аз намислих отива. Харлампи. Ами, къде ще я търсим да я уловим, бе? Това ще ви заведа, Пешко. Сега се наспете едно убаво
И утре събале се пременете и вечерта ще ви чакам на Мегдан. На Мегдана ще начакаш вечерта. Утре вечер. Утре. Да. Говори с мен, Васко.